Бих искал да информирам обществеността за поредния полицейски произвол, на който ставаме свидетели в град Варна. Тази вечер в 23:30 кмета на община Варна беше задържан с полицейска мерка задържане по стража за 24 часа, без да са ясни както фактическите, така и правните основания за задържането, без да му е обяснено кое е основанието дало възможност той да бъде задържан. По-важното е обаче, че задържането на кмета на община Варна не е от 23:30 тая вечер, а още в 15 часа му бяха ограничени основните права. Той беше под непрестанен полицейски надзор, не му беше възможно да комуникира с който и да било, беше му иззет телефона, нямаше възможност да се свържи с адвокат, без въобще да е задържан. Бяха извършени няколко претърсвания и изземвания, както в дома му, на което стана свидетел и невръстното му едномесечно дете, така и в служебния му кабинет, като нито един от извършващите тези полицейски действия не можа да даде никакво разумно и смислено обяснение, коя е причината тези действия да се провеждат днес, при положение, че разрешението от Софийска градска прокуратура е дадено на 2 юли този месец и кое налага една седмица по-късно да се провеждат тези действия. Но това е абсолютна илюстрация и доказателство, че нищо не налагаше една седмица по-късно от даденото разрешение да бъде задържан кмета на община Варна. А ясно ли е за какво е арестуван? Какво предстои тук нататък? Точно това обясних, че не е ясно. В момента тече единствено това полицейско задържане. Искрено се надявам то да приключи в рамките на утрешния ден, защото той е лишено от каквото и да е правно основание и за мен това е един полицейски произвол. Има ли формулировка на обвинението? Не, няма такова обвинение и той въобще не е обвинен в нищо. А къде ще се гледа мярката след задържането за 24 часа във Варна? Искрено се надявам да не се стига до гледане на мярка за неотклонение, защото на първо място кмета на община Варна не е привлечен към наказателна отговорност, за да си иска гледане на такава мярка, за която ме питате. По сигнал ли е бил следен със специални разузнавателни средства? Нямам информация и знания в тази насока, само мога да ви кажа, че делото дало основание за извършване на тия претърсвания и изземвания е от 2024 година. Кога е дадено разрешението? Казахте на 2. Разрешението за извършените днес процесуални действия е с дата 2 юли. Добре. И при това положение нищо не налагаше една седмица по-късно кметът да бъде задържан. А той сега къде е отведен? В едно от районните управления на град Варна. Да. Добре, благодаря ви.